Здравейте и добре дошли в онлайн училището на сайта на Дечко.бг. Аз съм Светлана Картунова, съм логопед, а тази вечер ще разгледаме темата за нарушението на писането, наречено дисграфия. Тази тема ще представи информация за това в какво се изразява дисграфията и какви видове има, как може да открием ранни признаци за евентуални затруднения при писане и при четене, защото двете са свързани, как може да се повлияе превентивно на това затруднение и какво може да се направи, когато то вече е установено. Специалистите наричат писането писмена реч. Тя възниква по-късно и е втората форма на езика. Първата форма е устната реч. За нейното реализиране се активират умения, които се придобиват само чрез целенасочено обучение, и това обучение е всъщност обучението в писане и в четене. Дисграфията представлява специфично нарушение на възможността за писане. Думата е от гръцки произход. Дис като приставка означава разстройство, а графо е пиша, т.е. разстройство на писането или нарушение на писането. Обикновено се открива, когато детето започва своето училищно обучение, и това е вече установимо в ранните етапи на училищното обучение, когато започва самото ограмотяване. Понякога това може да се установи още в предучилищната група, когато педагозите могат да обърнат внимание на уменията на детето да пририсува различни фигури в специфичните задачки, които са в книжките, тетрадките за предучилищно обучение. Понякога децата имат такива затруднения и биват обвинявани, че са недостатъчно старателни или че са мързеливи, че не се концентрират достатъчно. Но когато полагаме усилия и започваме да упражняваме все повече писането, в един момент се установява, че всичките тези усилия не водят до никакъв резултат, дори когато детето има много силна мотивация и се опитва всячески да ни съдейства. Тогава е добре да се обърне специално внимание и да се потърси една специализирана консултация, за да се направи така диагностичен час или обследване и да ви се види тези затруднения, дали наистина се дължат на нещо по-специфично като нарушение или въпрос на организация на самото дете в процеса му на учене. Трудностите в процеса на писане могат да се проявят при деца с абсолютно нормална интелигентност. Тоест, трудностите в писането не са свързани с наличие на умствена изостаналост. Говорим за специфичните нарушения на писането, каквото е дисграфията. Често тя се дължи и на смущени от емоционален характер, които могат да се отразят на мускулното усилие, с което детето държи химикалката и упражнява своите писмени умения. Това прекалено стягане на мускулите може да довежда до най-различни специфични проблеми при изписването на буквите. И така, да видим кои са най-честите проявления на нарушенията на писането. Какво може да се наблюдава, когато детето проявява такива проблеми? Обикновено първото, което може да се забележи, е един по-необичайен захват, по-необичайно държане на молива или на химикалката. Изключително е добър според мен е подхода, в който в предучилищна възраст и в първи клас се предлага писане с молив, защото старанието детето да остави следа върху листа с молива изисква специфично усилие и дозиране на натиска. Писането с молив
дава една по-добра обратна връзка на пръстчетата и на ръчичките, чисто по пътя на една такава тактилна стимулация, и детето много по-лесно може да получава информация за това колко натиска и как изписва самите писмени знаци, буквени знаци. Другото, което е специфично при признаците на дисграфия, това са прекалено големите или прекалено малките букви, когато се изписват, и трудното им вместване в квадратчето или в листа на тетрадката. Освен това, те често трудно спазват редовете при писане. Буквите излизат по-нагоре или по-надолу. Много често може да се случва и да се наблюдава загуба на кой ред се пише и да се започне да се пише на нов ред или да се прескочи ред. Така, старанието, без да е свързано с емоционално натоварване, също води до прекалено силно натискане на молива и на химикалката върху листа. Понякога се стига и до пробиване на листа. Като тези всичките признаци, които сега ще изброиме, не е задължително да се срещат наведнъж. Може да бъде едно или друго, или два или три да се съчетаят. Въпросът е, че когато се прави диагностика, специалистът знае каква част от тези условия би трябвало да бъдат изпълнени, заедно с още допълнителни условия и признаци, които могат вече да се считат за основателни, да се говори за дисграфия. И така да продължим. Освен много силния или много слаб натиск върху листа, едно от специфичните проявления е трудностите при преписването на текст. Било то от дъската или било то от друг лист или от учебника. Наблюдава се също така и необичайно разполагане на текста върху листа. Може да се детето мислено да спазва полета, които са допълнителни, или пък да пресича полетата, които са очертани в тетрадката. И по този начин да губи границите, в които трябва да разположи текста. Освен всичко друго, е възможно буквите да заемат и да се започва тяхното изписване на необичайно място на реда. Много близко до полето или по средата, или в въздуха, както им казваме, когато не са опрени на долната част на реда. Обикновено децата, които имат затруднения от типа на дисграфията, трудно владяват изписването и научаването на изписването на ръкописните букви. Те се явяват така едно предизвикателство за тях и често предпочитат да пишат дълго време с печатни букви. Друго, което се наблюдава, е лесното бъркане на визуално близките букви, които така си приличат по оптичен признак, и малко по-подробно ще се спреме нататък върху това. Както казах, всичките тези изброени признаци не е задължително да се срещат наведнъж и да се проявят всичките. Обикновено те са в комбинация един с друг. Дисграфията като специфично разстройство на умението за писане не се дължи на умствена или ментален дефицит. Това са така като определение формулирано и ни специфични и повтарящи се грешки при изписването на думите, които не са свързани с умствените възможности на детето, както и с познаването на граматичните правила. Възможно е детето да прави граматични грешки, но те са продиктувани от друг тип проблематика. Често децата заменят елементите на буквите, вместо да изпишат едно ченгелче, изписват друго, или го обръщат в пространството, огледално, или го слагат не на място, или го изписват върху самата буква и по този начин се получава една смесица от елементите на буквите.
Възможно е да сливат думите, възможно е да сливат изреченията, да не могат ясно да разпознават границите на изречението. Така, едно от най-честите неща е изпускането или добавянето на буква. Добре да се знае, че още преди да тръгне детето на училище, могат да се проявят определени признаци, които да са сигнали за такъв вид затруднения и които обаче, ако не се обърне внимание и не се отстранят на време, е възможно да доведат до последващи проблеми в обучението. До сега това, което описахме, са предимно проблеми, свързани с фината моторика. Освен проблеми в фината моторика, такъв вид проблеми на изписването, като дисграфията, може да се дължат и на така наречената визуално-двигателна интеграция или зрително-моторна интеграция. Обикновено дисграфията като съпътстващ специфичен проблем често може да се среща при деца с хиперактивност и дефицит на вниманието, при генерализирани разстройства на развитието и някои други така, проблеми в развитието, като синдром на Турет, например. В МКБ-10 или Международната класификация на болестите, 10-та и ревизия, разстройството се кодира в рубриката F81, което всъщност означава други специфични нарушения на училищните умения. Затова се говори изключително за периода на ранното училищно обучение, защото се предполага, че тогава, когато се отчете проблема в тези ранни етапи, в по-късното училищно обучение, те би трябвало вече да са в процес на корекция. Как се диагностицира дисграфията? Обикновено това нарушение се диагностицира от логопедите. Те се запознават с проблема на детето, като събират данни за неговата предистория в когнитивното развитие. Провежда се консултация, така правят се различни игри, които всъщност предизвикват детето да демонстрира своите способности за визуална и моторна обработка на пространството, за съзнанието и определянето на самото дете като анализ и представа как то определя пространството около себе си и спрямо себе си и как може да определи други предмети в него, като това нещо се извършва и в комбинация пространство в двуизмерна среда или пространството на листа, в което детето усвоява тези умения. Така че нещата не опират само до това как детето борави с листа и молива, а и как може да овладява и да определя, да преработва информацията от пространството около себе си и от самото себе си. Търсят се евентуални и причини, които могат да доведат до създаването на такъв проблем като дисграфията, за да може да се работи върху тях, тъй като обикновено има и съпътстващи такива. Не задължително, но често децата са по-чувствителни и с по-силно желание за постижение. Този проблем в визуално-двигателната интеграция може да предизвиква детето да взема по-необичайна поза върху чина или върху маста, на която е седнало да пише. Понякога се наблюдава навеждането на главата така близо до листа, до
мястото до полето за писане, детето търси по-различен ъгъл на виждане и така на наблюдение на процеса на писане. Бавно, така може да се наблюдава бавно писане, така предварителна подготовка и подсещане как точно се изписва всяка една буква. Обикновено при децата се наблюдава едно видимо усилие, когато пишат. И автоматизирането на движенията на ръката за изписване също така коства повече време. Обичайно е да се види и така да се наблюдава, че детето изписва буквите по необичаем алгоритъм. В предучилищната възраст и в първи клас се дава един алгоритъм, който се смята за най-лесния, за най-ергономичния при изписването на ръкописните букви, за да могат те после да се пишат с лято и това да предполага една автоматизация, една бързина на писане. Децата, които проявяват признаци на дисграфия, трудно овладяват точно този алгоритъм на изписване, който е свързан и с развитието на техния така наречен праксис или това как да планират и как да изпълнят едно по-грубо или по-фино движение. Поради тази причина те трудно могат да спазват и алгоритъма на проследяване на текст и пренасяне на текста на всеки следващ ред. Приписването, освен че е бавно, често се наблюдава и с грешки, с изпускане на букви или на думи. Освен пропускането на букви, често се среща трудност в това да се запомни кога се слага главната буква, както и препинателните знаци. И когато става въпрос за пространство, е добре така да се отбележи, че тази нарушена обработка на пространството може да се изрази в това, че детето оставя прекалено големи пространства между буквите или думите, или пък прекалено тесни. Няма добро усещане за това как да подреди текста и елементите на текста в пространството на листа. На нивото на изписването на буквата най-често се наблюдават така наречените повтарящи се грешки. За изписването на буквите обикновено ние използваме най-различен набор от графични елементи, чертички, кръгчета, чингелчета, улички и най-различни такива имена, които се предлагат на децата, за да могат образно по-лесно да възприемат тези елементи на графичните знаци. И много обикновено това са няколко вида елементи, които изброих, и те се повтарят при различни букви. На децата им е трудно да запомнят всеки елемент къде се намира при изписването на буквите. Затова често се бъркат сходните визуално букви, каквито са в ръкописния шрифт, като И и Ш, Ц и Щ, П и Т, В, Д, З. Те имат сходни елементи и поради това децата лесно ги бъркат една с друга или понякога правят дори комбинации от тях. Специалистите разделят тези проблеми на още по-специфични раздели, като се наблюдава дали детето пропуска елемент или добавя, или по някакъв начин бърка буквите, мислейки за тях или при самото изписване, как ги разполага в пространството и кои са най-често срещаните грешки. Това е нещо, което винаги се отчита при едно изследване. Важно е да се каже, че тези грешки и тези проблеми много трудно се оправят от само себе си, но такива случаи също се наблюдават, когато детето успява да компенсира и да измисли, така да приложи свой начин
да поправи нещата в движение. Хубаво е да не се разчита на това, но винаги да се подкрепя детето в неговите усилия да бъде по-успешно. Понякога в тези усилия децата могат дори да си измислят букви, което е така една особена изобретателност в желанието да бъдат успешни. Когато се погледне един лист, една тетрадка на дете, което проявява признаци на дисграфия, обикновено буквите не са много красиви, текстът е разкривен, не е четлив, като тази нечетливост вече се отчита на едно ниво, когато детето се очаква да може да възпроизвежда текст на листа и той да може да бъде обработван за проверка. В целият този процес на овладяването на писането, всъщност тези затруднения се отразяват и вече на граматичните правила, защото детето много трудно успява да мисли и за тях, докато така е заето с трудностите при писането. Какви видове дисграфия специалистите са така определили като най-общи? Така, последно спомнахме граматиката, затова един от видовете дисграфия е така наречената аграматична дисграфия и тя се дължи на несформираната система от граматични правила. Детето, освен при изписване, може да се наблюдават трудности и при съгласуването по род и число и при така бъркане на тези граматични правила и при не само при писане, ами и при изразяване. Тези правила се срещат като нарушени и при словосъчетанията, и при изреченията, и в самия текст. Друг вид дисграфия е така наречената акустична дисграфия. И тя всъщност касае замяната или бъркането на букви, които са сходни по изговаряне, по акустичен признак. Това са звучните и беззвучни съгласни, които са по двойки, като бъркането на Б и П, В и Ф, Г и К, С, З, тези групи съгласни. Подобна на нея е така наречената артикулаторно-акустична дисграфия, когато детето всъщност бъркат тези букви, които не изговаря правилно. Тоест, може да се каже, че детето изписва своят неправилен изговор на звуците, които то трябва да пресъздаде в буква. И тук е много важно да се обърне внимание всъщност на процеса, който трябва детето да е овладяло и да прилага при писането, а именно какво чух, че казах и как изглежда то, когато го пресъздавам в писмен вид. Обикновено при този вид дисграфия се работи комплексно и се набляга на така нареченото фонологично разпознаване и познанията за звукобуквения анализ. Този всъщност езиков анализ и синтез, който представлява пресъздаването на звуковете в букви и образуването им в думи, всъщност се отразява изключително тежко в писмената реч и може да се отрази и на структурата на изречението. Тогава децата по-трудно правят и диференциация между сричките и в цялостната представа за сричка, дума, изречение, текст. Затова те понякога
трудно диференцират и разделят думите в самия текст. Може при този вид дисграфия да се пропускат букви, да се пишат слято думите, да се бъркат представките, предлозите. Общо взето това е един от най-често срещаните видове дисграфия и обикновено тогава се заемаме с едно по-усилено учене и по-усилено настояване детето да ги научи тези неща чисто граматично. Затова е добре да се прави едно разделение какво точно е трудно на детето. Овладяването на граматичното правило или когато това правило трябва да бъде приложено в писмената реч. Изкривяването всъщност на тази звукобуквена структура на думите е много специфична и тя всъщност се дължи на така наречения нарушен фонетичен анализ. Тогава вече се работи на много нива при една предприета корекционна работа и така се извършва процес на анализ и на синтез, които детето да може да пренесе в един практичен план нашите сложни терминологични думички, но в крайна сметка целта е то да си даде сметка от какво е съставена сричката, от какво е съставена думата, словосъчетанието, изречението и след това да може всъщност само да ги раздели всички тези структури обратно до един звуков анализ. Какви още грешки могат да се срещнат при този вид проблемен, този проблем с фонетичния анализ? Могат да се пропускат гласни, може да имат трудности с съгласните, особено когато те са струпани съгласни, могат да се разместват букви, да се добавят, да се пропускат и да се разменят срички също така. Обикновено това се отразява не само на изписването на думите, но и на техния морфологичен състав. Децата по-трудно овладяват понятията за корен, за приставка, за членуване и тези термини и понятия, които са свързани с точно този морфологичен анализ на думата. Друг вид дисграфия е така наречената оптична или оптическа дисграфия, която всъщност представлява затрудненото разпознаване на графичните знаци и това, както говорихме преди малко, е пряко свързано с зрителното пространствените представи. Тук този вид грешки не са свързани по никакъв начин с състоянието на устната реч на детето. Тук нещата са много ясно изразени в така оптико-пространствен план. Детето много ясно показва неразличаване или трудно различаване на сходните по визия букви и тяхното бъркане при писане. Обикновено ги заменя, колебае се да назове коя точно буква вижда и тези разлики така за него са трудно овладяеми. Хубаво е да се изключат проблеми със зрението, защото тогава вече ще имаме една друга обосновка, една друга основа на този вид проблематика. При оптическата дисграфия се касае за деца с една нормална зрителна острота, които всъщност проблема при различаването на елементите или на сходните елементи на буквите е на чисто оптична преработка, а не на това дали ги виждат или не. Лесно в старанието си тези деца могат тогава да създадат
свои букви или така да се опитват да нагаждат буквите към нещо, което смятат, че е правилно. Сега, точно това, което описахме досега, касае различни видове дисграфия, но често обикновено те се смесват. Няма така една ясна картина какви точно са затрудненията на детето, защото обикновено той е в процес на учене и в своето развитие то компенсира много неща. Затова е много важно да се започне работа още при първите признаци на такъв вид затруднения. Могат всичките тези изброени да се комбинират и тогава нещата стават малко по-сложни, когато има една комбинация между нарушението на езиковия анализ и синтез, което може да се усложни от проблемите в оптико-пространствените представи. Тогава нещата стават по-насложни и изискват малко повече работа за корекцията. Тогава, когато имаме смесен вид дисграфия, тогава вече говорим за проблеми от езиков и кинетичен характер и за тяхната корекция се извършват така повече упражнения и малко по-комплексен подход за корекцията на такъв вид проблем. Добре е да кажем няколко думи за ранните признаци или как да започнем да разпознаваме някои признаци, които могат да не доведат до дисграфия, но могат да създадат затруднения на децата. И това може пък да ни помогне по-рано да подкрепиме децата си при наличието на подобни затруднения. Това, за което така може да се обърне внимание, е когато детенцето има проблеми в зрителните възприятия и трудно намира сходства между приличащи си предмети или пък трудно различава предмети с сходен признак. Това може да се случи при четириногите животни, когато повечето животни с четири крака за детето са едно животно. По-трудно отделя детайлите при различаването на точно този род, каквито са животните, защото, например, децата много често могат да определят едно голямо четириного животно като кон, а то всъщност да е крава или магаре или жираф. И тези признаци за него да не са съществени и то в желанието си да даде верен отговор да нарича всички тези животни с едно име, старайки се просто да достигне до правилният отговор. Това нещо може да се наблюдава в възрастта между 2-4 годинки, когато нещата са още в процес на овладяване и тук не говорим за нарушения, а за затруднения. За тях трябва да се следи. По-нататък децата могат да проявят трудности в представите за формите, за големините, за сравненията между тях, за използването на тези понятия в съчетание и с цвета на предметите. Може да се демонстрират проблеми с зрителната и слуховата памет и разбира се с пространствените възприятия и представи. Тези трудности в откриване на разликите и сходствата на сходни предмети обикновено се тренират с много упражнения, които в момента могат да се открият в най-различни книжки, тетрадки, такива помагала в предучилищната възраст, в които се тренират точно такива вече графични упражнения, графични игри, които да тренират не само моториката така на
фината моторика на децата, но и тяхното всъщност визуално трениране на графичните знаци. Такъв вид затруднения в по-ранната възраст могат да се отразят на писмените умения, могат и да доведат само до временни затруднения, а много често децата ги преодоляват в хода на своето предучилищно обучение. Какво още може да се следи в по-ранната възраст? Това е играта и работата с пъзели. Това е играта с карти или изображения, които са разделени на две или на три елемента. Това също така е ориентацията на детето за пространството и назоваването нагоре, долу, под, над, във, вън, както и понятията за време, днес, вчера, утре, мина, ще дойде, неща, които са се случили или предстоят да се случат, и ориентацията на детето в тези категории. Не на последно място е хубаво да се обърне внимание на това детето с какъв речник разполага и как го употребява, как построява изреченията си и има ли затруднение в това да може да се изразява с една завършена мисъл и с правилен подбор на думите. Обикновено в тази възраст се очакват, предучилищната възраст и началната училищна възраст, се очаква детето да има сравнително добри графични умения, да може да пресъздаде предмети в рисунка или в някаква сюжетна сцена, разбира се, несръчно, но с достатъчно детайли в изображението. Така, това, което също е добре да се наблюдава, е доколко децата различават сходни по звучене звукове и бъркат ли в разбирането си някои думи, които са много приличащи си в звуково отношение. Добре е по-специално внимание да се отделя на децата, които са левичари, които са двоезични, билингвистични или триезични или многоезични. Не се очаква при тях да се развие дисграфия, но е добре да имат така едно наблюдение в развитието си, за да може да бъдат подкрепени при всяка една демонстрирана трудност. Също така, когато детето по-трудно запомня, когато по-трудно се концентрира, също е добре да се подкрепи и да му се обърне внимание с оглед на една превенция на евентуални трудности при писането. Най-добре е на децата да се предлагат игри, които да са позитивни за тях и които да са забавни, за да може детето да съдейства и да му бъде интересно, да има желание само да постига нещата и да се стреми да ги прави по-добре. Такива игри, както казах, се срещат в най-различните книжки за отцветяване, за свързване на точки, за дорисуване на най-различни предмети, за откриване на разлики. В момента има така страшно богато предлагане, най-различни интересни помагала. В момента най-различни специалисти, освен логопедите, специални педагози, начални предучилищни педагози, както и други заинтересовани, вече имат достъп до специализирани курсове, които над базовото обучение могат да предложат допълнителна квалификация, която е свързана с обучение за диагностика и въздействие при дисграфия, при дислексия, както и при дискалкулия. Така че в момента специалистите могат да се квалифицират допълнително и вие да може да намерите достатъчно компетентни хора, които да могат да работят с вашето дете, ако се установи наличието на такъв проблем.
Освен в България, такива специализации и курсове има и, и вече онлайн, както в български сайтове, така и чуждестранни. Важното е, че в последните години тази проблематика беше достатъчно така подробно разработена и така има вече много ресурс, много различни методи, които могат да се използват при терапията на такъв вид затруднения. Един от основните подходи всъщност е да се подобри така нареченото зрително моторно функциониране, и то се говори на ниво мозъчна обработка на, на тази информация, която постъпва и се обработва от пространството. И целта на такъв вид трениране е да се направи една автоматизация на очедвигателните мускули, които трябва да проследяват текста както при четене, така и при писане, и да може детето да получава едновременно както конкретна информация от това къде и какво изписва, така и един общ поглед на това къде и как е разположен неговия текст на листа и на къде, на къде се движи изписването на неговата думичка. Често такъв проблем може да се наблюдава и доста по-нататък, когато хората така срещат трудности да пишат на лист без редове и да спазват тези пространствени дистанции при писане. За тези неща, освен добрата фина моторика, са отговорни очедвигателните мускули и мозъчната обработка на пространството. Други подходи, които са свързани и могат така да подмогнат писмените умения, това са сензорно-интегративната терапия, образователната кинезиология, която вече е представена под няколко варианта. Така или иначе, тя цели всъщност една билатерална интеграция на движенията и на обработката на пространството, както и на двете половини на тялото. Има и най-различни, както български, така френски, американски, австралийски методи, които са навлезли в България, и различни специалисти, които са обучени в тези методи и са на разположение, работят успешно с децата с проблеми с дисграфия. В заключение вече може да се обобщи, че дисграфията не е заболяване, и с помощта на една така тренировъчна, терапевтична работа може да се преодолее и детето, ученикът да се почувства успешен и да преодолее тези затруднения, които са, могат да бъдат доста дестабилизиращи в ранната училищна възраст, и така да отблъсна детето от учебната дейност, от учебния процес. Вярно е, че понякога такъв вид работа може да отнема повече време, повече усилия, понякога може да отнема и повече средства, но резултати винаги има, и когато се работи с един индивидуален и така добър подход с позитивизъм към децата и добра подкрепа и в училище, нещата обикновено се получават добре. Така, освен за дисграфията, е хубаво да се обръща внимание и на проблемите при четене, защото нещата са свързани. Контрола всъщност на графичните умения е през четенето. Така че имаме така нуждата от една комплексна работа и от едно така разширено внимание към цялостният учебен процес. Аз ще се радвам да отговоря на вашите въпроси. Желая ви приятна вечер, успешни и щастливи ученици и много здраве!